Сега ще погледнем какво става с каленчета. Този от новите, които слагахме преди половин месец, вече са надули пъпките. Това е пъпка от миналата година. Ще е готова да тръгне, а отгоре имаме и друго каленче. Така, тук имаме пъпка от миналата година. Отгоре сме сложили каленче за всеки случай. А долните пъпки, Данка, трябва да се чистят вече полека. Тук също имаме пъпка тръгнала от миналата година. Вече се е залепила и се вижда. И тя е готова, но ние сме си турали и други каленчета за всеки случай. Тая пъпка също ни е тръгнала. 10 пъпки сме турали, 10 са тръгнали. Така, това е добре и литая се вижда. Това е бело-розова череш. Или Наполеон, или там каква беше.